Продавате имот и купувач се отказал. На кого принадлежи депозитът? Дали задържате депозита, зависи от това как е уредено в предварителния договор. В класическия случай по член 93 от Закона за задълженията и договорите, ако уговорен капаро или така наречения задатък и купувач се откаже, той остава за продавача. Ако продавач се откаже, дължи задатъка в двоен размер. Това е законовата уредба. Ако договорът не е изпълнен по причини, за които никоя страна не отговаря, например отказан ипотечен кредит на купувача, поради обективни причини, би следвало задатъкът да бъде върнат. Съдебната практика обаче е противоречива по въпроса кога отказът на банката е обективна причина и кога е риск, който купувачът е поел. И още нещо важно. Ако говоря само депозит, без ясна клауза за задатък, съд може да приеме, че се дължи връщане, а не задържане. Разликата между задатък и депозит в договора може да струва десетки хиляди евро. Именно затова предварителният договор трябва да се изготвя от адвокат, а не по интернет образец. Преди да подпишете предварителен договор, прочетете го с адвокат. Линкът е в профила.